Здравейте с новините по света и у нас във вторник. Почти 4000 новозаразени и над 100 жертви на COVID-19. Данните за денонощието показват, че още 3816 души са носители на вируса. Направени са 8826 PCR теста. Това означава, че 43% от изследваните са заразени. Голям е броят на излекуваните – 875 души. Повече са и тези обаче, които не са успели да се преборят с болестта. В печалната статистика са добавени още 106 души. В болница са над 4000 пациенти. Среща на върха на страните от Берлинския процес се очаква да се проведе днес. Домакини са съвместно министър-председателя Бойко Борисов и премиерът на Република Северна Македония Зоран Заев. Министър-председателя Борисов вече не е под карантина и ще се срещне наживо с Зоран Заев в София. Това каза за БНТ вице-премиерът Екатерина Захариева. За първи път две държави от региона председателстват такава среща. Захариева коментира отношенията между България и Република Северна Македония и позицията на нашата страна. Ние имаме забележки не само по отношение на историческата, на текста за историята. Ние имаме забележки по отношение на напредъка по инфраструктурните проекти, по коридор 8. В следващата рамка за финансиране на Европейския съюз те не са подали нито един проект инфраструктурен в посока изток-запад. А това е връзката с България. Ние все още очакваме и крайно време наистина, днеска, тъй като ще се включа онлайн, ще се опитам да се включа на среща между премиерите, също ще ги попитам кога те ще свикат Междуправителствената комисия за наблюдение на изпълнението на договора. Нека да се върнем към изпълнението на договора и нека да се върнем към добросъседския тон. Това е. След 6-седмични сражения, лидерите на Азербайджан, Армения и Русия подписаха споразумение за пълно прекратяване на огъня в Нагорни Карабах. Руският президент обяви, че в района за поддържане на мира ще бъдат изпратени руски войници. Споразумението влезе в сила от 1 часа през нощта местно време. Новината предизвика протести в Армения. Демонстранти се опитаха да штурмуват парламента. Те настояват за оставката на премиера Никол Пашинян. И към Грузия, където протестите продължават, независимо от вечерния час, който беше наложен. Демонстранти се събраха и снощи пред сградата на парламента в Тбилиси. Те настояват за отмяна на изборните резултати. Опозиционните партии обвиняват управляващите в фалшифициране на вота и отказват да влязат в новия парламент. И в Румъния протести, те са провокирани от новите мерки срещу пандемията. Фермери и търговци протестираха в различни градове заради затварянето на пазарите на закрито. Остават да работят само откритите. Малките производители вече обявиха, че за тях мярката означава фалит. От снощи в Румъния действа и вечерен час. Ограниченията са за 30 дни. В Съединените щати Кристофър Милър, който ще замени досегашния министър на отбраната Марк Еспър, посети Пентагона. От Уитър Тръмп обяви, че уволнява Еспър. Не посочи причини, но му благодари за свършената работа. Двамата имаха разногласия за протестите срещу расизма. Еспър се противопостави на изпращането на армията за потушаването на демонстрациите. Следващата седмица Еспър трябваше да пътува до Европа, за да обсъди изтеглянето на американските сили. Доналд Тръмп продължава да не признава изборните резултати. Президентите на Русия, Китай, Турция и Бразилия все още не са поздравили Джо Байден за изборната победа. С това се разделяме. Новините в развитие ще откриете на нашия сайт bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. От екипа ни приятен и спокоен ден. Довиждане!